Преди 3 години бях с много големи газове, подут стомах, къркорене на червата, наднормено тегло и срам ми беше дори да ходя на родителска среща на децата си, за да не се изложа. Ако и ти си така или подобно, може да изгледаш това видео, вярвам да съм ти от полза. Безспорно, кой каквото и да ви говори, мили приятели, начини има много, но има три основни. Първо, научих се да пия повече вода. Второ, започнах да се храня по-често по малко. И трето, положих усилия да започна детоксикация на тялото си, чрез зареждане на полезни бактерии в червата си и детоксикиране, прочистване на черния дроб. Много се говори, много се пише, не е толкова сложно. Сложното е, че човек трябва да реши и да промени някои навици, но е хубаво да има човек до него, който да го подкрепя. Аз съм благодарен на жена си, че ми каза за това и успях. В момента мога да ходя на детски родителски срещи спокойно, да се виждам с хора. Представете си, че имате приятелка и се притеснявате да легнете с нея, защото може да се изтървете. Това е много неприятно често, случвало ми се е, така че знам какво е. Това е начин. Ако искате да знаете повече, запишете се в линка в първия коментар. Вярвам да съм ви полезен, ще се чуем и ще видим дали можем изобщо да сме ви полезни.